Today's words of wisdom, fill life with love and wonder, will be presented in English and Bulgarian, its subtitles in Arabic, Aussies or Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Turkish and Urdu. More languages are available online. For your special language, please visit www.suprememastertv.com/subtitles. България е разположена в Югоизточна Европа. Позната е като райско място с природна красота, с разнообразни природни пейзажи, като дълга крайбрежна ивица, златни плажове и високи планини. Един от националните й паркове има повече от 60 алпийски върхове на над 2500 метра височина, с бистра планинска вода, спускаща се надолу към езерата. България е също и дом на повече от 550 лечебни минерални извора, за които се говори, че имат особени свойства, възстановяващи здравето. Основна религия в България е източното православие, с богата традиция и история. Из страната могат да бъдат видени много величествени манастири, като Рилски манастир, който е обявен за обект на световно наследство на образователната, научна и културна организация на Обединените нации ЮНЕСКО. В столицата София е Боянската църква, постройка от 3 части, построена през 10 век и известна с великолепните си вътрешни стенописи. Много прочути учени произхождат от България. Джонатан Насов е изобретателят на първия електронен компютър, а Петър Петров е инженер от НАСА, както и изобретател на първия дигитален ръчен часовник. Освен това, България е родина на спечелилия награда сопран Райна Кабаиванска, а също и на романиста и драматург Елияс Канети, който бе награден с Нобелова награда за литература през 1981 година. През 1999 година върховният учител Чингхай прие поканата на сериозни и искрени търсачи на истината, за да сподели мъдростта и любовта си с хората на тази красива страна. Следва лекцията озаглавена «Изпълнете живота си с любов и чудеса», изнесена от върховния учител Чингхай в София, България на 18 май 1999 година. Supreme Master Qinghai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any one of our centers near you. Dear Master, I'd like to welcome you on behalf of all Bulgarian truth seekers in Sofia. It's a pleasure to have you here. It's a great honor. Thank you for coming. Thank you. Thank you. Thank you for inviting. Not enough space, huh? No. Would you like to sit here with me? Бихте ли искали да седнете с учителя? If you like, anyone like to come up and sit here. Ако желаете, можете да се качите на подиума. Maybe more comfortable. Може би ще ви е по-удобно. Please, the elderly. Възрастните. Yes. Тези, които са възрастни. If you like. You can sit here. There are 3 more places. I'm very small. Може да седнете до нея на канапето. We'd like to have some flower offering gift.
Thank you very much. Благодаря ви. Hey, baby. Come here, come here. That's some nice Малко thing. дете. Hey, one for you. Merci. Merci. Благодаря. Oh, thank you so much. Много ви благодаря. Здравейте! Аз искам да ви кажа как съм намерила своя учител. Не знае колко време съм го търсила. Може би много живота съм го търсила. Аз от дете съм имала преживявания, които са ме убедили, че аз не съм нито това тяло, нито тези мисли, нито тези чувства, които притежавам. И този духовен стремеж, който носим в себе си, при мен е бил много силен. Книги за медитация цял куп съм прегледала, чела. Всички курсове, които са имали, всички учители, така наречени учители, защото за мен те са преподаватели, не учители, съм пошерставала и просто нищо не съм пропускала, което идва в страната. Не мога да кажа, че всичко ме очаровало. Но аз явно търсех. И да, по-кратко, преди 2 години тази книжка, която на вас ви я дават, зелената, ми попадна в ръката. Аз бях ужасно впечатлена от 3 неща. Първо, обосновката на вегетарианството, което вие ще видите вътре. Второ, че за първи път виждам учител, който казва, че не приема дарение, че всичко е безплатно, както виждате и случай така. И трето, че този учител казва, че аз мога да ви при посвещението и вие да познаете, че аз съм учител. Може да усетите неговата енергия, светлина. Аз съм получила посвещение преди 1 месец. Просто за първи път се появи тук тази възможност. И това са неща, които не могат да се предадат, те се чувстват. Аз връзката с учителя Чинхай я получих просто в момента на посвещението. На другия ден това са просто едни енергийни усети, които човек трябва да ги разбере. И аз мисля, че тук не може да става въпрос за разделение на учителите, просто тя е един жив учител. Аз това съм търсила, това съм намерила и просто съм щастлива. Бих желала вие да ми пропуснете този учител. А преживяването са много лични, всеки от вас би го усетил, ако смята да приеме посвещението. Ние сме няколко души. Благодаря. And now we would like to turn the microphone to Master. Thank you so much for this loving atmosphere that you have brought with you. Благодаря ви много за тази атмосфера, която сте донесли, атмосфера на обич. I have come also to share with you the happiness and joy that I have found myself. Аз съм дошла тук, за да споделя с вас щастието и радостта, което аз съм намерила вътре в себе си. And maybe you will find it useful during this struggling to survive in this planet. И може би вие ще намерите това много полезно по време на вашите борби за оцеляване на тази земя. God has ordered me to do this work, and it's not that I try to seek any recognition or any follower. Just that
one of the jobs that God has assigned to me, just like what God has assigned to you different jobs in this life. Бог ми е дал да върша тази работа и аз я върша не за да получа вашето признание или пък да събера последователи. Просто Той ми е дал това. Също както вие работите нещо, това е което Бог ми е дал като работа на тази земя. It is no doubt the most difficult job that I have ever been working on. Без никакво съмнение, това е най-трудната работа, която аз някога съм правила. But also the most fulfilling, the most challenging, because it brings happiness to people. Но със сигурност е и най-удовлетворителната работа, въпреки че е изпълнена с толкова трудности, тя носи най-много щастие на хората. This happiness, this peace and bliss inside that you will find after the reawakening of your own God power is not because of me, it is because of yourself, it is because of God. Това щастие, тази радост, която вие ще откриете след като вашата вътрешна сила бъде събудена, не е заради мен, а е заради вас самите. Because in every scriptures it is stated that we are the children of God, we are the temple of God, then we house God within ourselves. Защото във всички писания е казано, че ние сме храмът на Бог, ние сме домът на Бог и че ние всъщност, че вътре в нас живее Бог. Some of us have remembered earlier, some of us have not remembered, and therefore our life is a little different from each other. The one who has found God, one who has remembered God, of course being in happiness, wisdom and loving kindness. Някои от нас си спомнят за Бог по-лесно, на други не. Разбира се, тези, които си спомнят Бог, живеят в по-голямо щастие, имат повече радост в живота си, докато тези, които нямат спомени за Бог, живеят по-зле. And the one who have not remember the God within ourselves, sometimes or quite often times find life very difficult, very much lack of happiness and very much lack of the inner peace. И тези от нас, които не могат да си спомнят за Бог или които не носят спомените за това ниво на съществуване, те намират живота по-труден и намират по-малко спокойствие вътре в себе си. So for those who have not remembered for any reasons, we are here to try to remind you. Затова за тези, които са забравили, затова сме ние тук, за да се опитаме да ви напомним. Because only if we find God, then we will find true happiness, true peace, everlasting bliss, even in this life and the life after. Защото само когато ние намерим Бог, само тогава също ще намерим истинско щастие, истинска радост в този живот и в живота след това. So that we will never one second again in our life feeling doubtful about the existence of God. И тогава ние повече никога няма да имаме съмнение дори за една секунда относно съществуването на Бог. We have called God by different names. We have worshipped Him in different fashions. We have calling Him in different languages. But sometimes we wonder whether He exists because we feel that He doesn't answer our prayers as often or as directly as we would like Him to do. Ние наричаме Бог с най-различни имена. Ние му се прекланяме по най-различни начини, имаме най-различни религии, но много често, понякога, ние се съмняваме дали Той съществува, защото много често ние не получаваме отговор на нашите молитви. It's not that God have ignored our request or God does not understand our language or does not understand our need. It's just that we do not remember
how to talk to him. We do not remember where to contact him. Не е защото Бог не ни чува, не е защото Бог не се вслушва в нашите молитви, а е защото ние не знаем как да контактуваме с Него, ние не знаем как да се спомним с Него. Как да се спомним? And the so-called initiation is just the reawakening of this remembrance, reconnection of ourselves with our true selves, that is God within us. И така нареченото посвещение е всъщност едно събуждане на тази духовна връзка с Бог. Един начин да си спомним отново откъде сме, да си спомним за Бог. Because God is within us already, so the remembering should be very, very instant, and that is the way it is. It's instantly. Защото Бог е вече в нас. Затова свръзката с Бог или възвръщането на тези спомени относно Бог би трябвало да бъдат много лесни, незабавни. И затова нашия метод предлага незабавна връзка с Бог. Just like we have money in our pocket or in our wallet, it takes us just a fraction of a second to take it out. Също както ако имаме пари в джоба си, би ни отнело една секунда да ги извадим. But if we do not remember where we put the money, then of course we can find it. Разбира се, ако не можем да си спомним къде сме сложили парите си, ще ни отнеме доста дълго време, докато ги намерим. I took a taxi here and I have money in my wallet. And so when he said to me how much, I just unzip, take out the money and give it to him. Аз дойдох тук с такси и трябваше да си платя, разбира се. И когато шофьорът ми поиска парите, аз просто изкарах чантата си, отворих зипа и му подадах парите си. Suppose I try to find money in all over this big place because it's bigger. You think I would find it? Of course not. Да речем, че се опитам да намеря моите пари тук в тази голяма зала. Мислите ли, че би ги намерила? Разбира се, че не. Suppose I go to the bank because the bank has a lot of money in there. I also could not find my money because it's not mine. Да речем, че отида в банката и започна да търся пари там, тъй като там има много пари. Пак не бих могла да ги намеря, тъй като моите пари няма да са там. So, the question how to find God is at where to find Him. Затова въпросът относно как да намерим Бог е всъщност къде трябва да го търсим, къде да го намерим. If we know the place is very easy. If we do not know, even if we try to search for hundreds or thousand years, it is still not useful. Ако не знаем къде се намира той, дори да търсим стотици хиляди години, ние няма да имаме полза от това. I have also been searching for many years since my youth, and I have found it is very frustrating because many of the scriptures do not tell us how to find God, just tell us of the ancient saints, the ancient people who has happened to find God and how they have experienced the contact with God, but they did not tell us how to do it. What is the way to do it and where to do it and when? Аз също от много младост търсих Бог, но останах много разочарована и разстроена, тъй като всичките духовни писания ни обясняват не как да намерим Бог, а ни обясняват това как други са го намерили, какво са изживяли по времето на тяхното осъзнаване на Бог и всъщност тяхното изживяване и тяхния живот. Това е което е описано в писанията. And now I know the way to God cannot be written in language, cannot be spoken in any formula, but it has to be reawakened through another already awakened soul, through another person who has already remembered God, who has found God again. Но сега вече знам, че пътят към Бог, как да намерим Бог, не може да бъде изказан с думи, не може да бъде написан на никой език, но трябва да бъде събуден. Този път трябва да бъде събуден чрез една друга душа, която е напълно събудена, напълно просветлена и намерила вече Бог. And if we happen to meet that kind of friend,
then the reconnection takes place instantly if we want that. И ако вие имате щастието да намерите такъв вид духовен приятел, тогава връзката с Бог става незабавно след това. And then it's all in quiet or in silence. Тази връзка може да бъде получена в мълчание и в спокойствие. In silence transmission we will find God, and then we will continue to have contact with Him daily and every time we want to, in the place of our home, in the bus, in the airplane, in the taxi, in the park, or anywhere else you choose to be quiet with Him. Духовната трансмисия се получава в мълчание и така вие ще намерите Бог, след което вие можете да контактувате с Него всеки ден, дори когато сте в самолет, в автобус, когато се почивате в парка, тогава, когато искате. But then, of course, we must want God above all else. We must be really sincere in this request. Но разбира се, за да постигнем това, ние трябва да търсим Бог над всичко друго. Ние трябва да сме истински искрени в нашето търсене. Otherwise, even children can contact God and daily in effortless manner. Истината е, че дори децата могат да контактуват с Бог с много малко усилие всеки ден. And after contacting God, we find our life full of miracles and everything will happen like wonder. Everything will be taken care of. Everything will be so much in love, so much in harmony, and our soul find such a peace that we have never known exist up to that moment. И след като ние намерим Бог, ние ще открием, че нашия живот ще бъде изпълнен с хармония, с спокойствие, с мир. И ще открием, че ние никога преди това не сме познавали такова щастие, такава благодат вътре в себе си. For that reason, since ancient times, many of our saints and sages have forsaken the whole world because the bliss inside of finding God satisfies him or her so much they feel almost they don't need anything else in this world. Затова от древни времена светците, които са практикували духовната практика, са изоставили света и са преминали в отшелничество, защото благодатът, блаженството, което те са откривали, когато се свържат с Бог, е замесвало всичко друго, всички останали удоволствия от света и те са нямали нужда от този свят. But that doesn't mean that they cannot function in this world. If we choose to continue our obligation and to discharge our duties in this world, we still can continue, and we can continue with a much more energetic way, with a much more devoted way, much more loving way, and much more intelligent way. Това не означава обаче, че те не биха могли да функционират в този свят. Не, напротив, когато ние открием духовната истина вътре в нас, ние можем да функционираме, да работим в този свят много по-добре, много по-интелигентно, с много повече енергия и с много повече обич. Because the love we have found within is so tremendous. The peace that we have found within is so stable, so everlasting, that we could carry out any burden in this world without feeling any remorse, without feeling ever tired or trying to run away from it. Защото обичта, която е вътре в нас, е толкова огромна. Енергията, която ние ще получим, е много голяма. И така ние бихме могли да носим каквато и да вършим каквато и да е работа тук в света. И каквато и тяжест да имаме на плещите си, тя никога няма да е толкова голяма, колкото преди ние сме си мислили. Actually, the meaning of renunciation is not like running away from the world. It's just that forsaking or maybe wanting to devote the whole life to a larger purpose and serving a larger group of people or serving the whole world, if we are free to do so. Всъщност,
значението на това да изоставим света не е, смисъл в това не е да избягаме от света, не е да изоставим света заради себе си, а да го изоставим, за да служим на другите, за да помогнем на много повече хора, на много по-голяма част хора, отколкото на нас самите. Because after knowing God, after knowing the wisdom that we always have within us, of course we can serve the world better. След като сме опознали Бога, след като сме осъзнали Неговата мъдрост, бихме могли да функционираме по-добре в този свят. There will be so many abilities awakened within us, so many talents been remembered, so many different dimensions of ways to solve problems in this world that we will be very busy, but very eager to share it with everyone who comes to us for assistance. Ние бихме работили в много различни измерения, бихме притежавали с много радост, много радост, много щастие, бихме работили за хората, да им служим в техния ежедневен живот. We have problem with languages in this world, and sometimes it causes war too. Учителят каза, че имаме проблеми с езиците в този свят и това дори понякога води до войни между различните нации. God has invented one language, which is called the word in the Bible. Бог е създал един език, който е наречен Словото в Библията. And once we speak together in that same language, we have no problem. И веднъж ние, когато научим да говорим този език, ние няма да имаме никакви проблеми. Because that language is the word of God, is God. And once we know that language, we become one with God. And we remember our origin, that we are all from the same substance, all from the same Father, and we are true brothers and sisters. Защото това Слово, това е Словото на Бог. Това е самият Бог. И ако ние научим това Слово, ние ще разберем, че ние всички произлизаме от едно и също нещо, че ние всички сме от една и съща есенция, че ние всички сме брати и сестри. It is a pity that some of us have forgotten this language. Therefore, we have so much misunderstanding with each other in this world, and so many businesses not going on smoothly, so many international negotiation has not been successful because we cannot communicate with the human language. Жалко е, че ние сме забравили този език и затова имаме толкова много проблеми понякога тук на тази земя. Затова нашите бизнес отношения не са толкова гладки. Затова имаме неразбирателство помежду си, защото сме забравили този единствен език, който съществува в Вселената. In our practicing group, we have all kind of nationalities, all kind of religious believers, but we work together in peace and harmony as if we have known each other for thousands of years, the instant we see each other for the first time. Why? It is because we speak the same inner language and we understand each other as a level of higher consciousness. В нашата група за медитация ние имаме хора от всякакви националности, от всякакви страни и въпреки това ние работим в хармония и вършим много работа без да имаме никакви проблеми. Защо е това? Защото ние практикуваме методът, който ни учи да слушаме този единствен език, този вселенски така наречен език, Словото на Бог. This heavenly music we can hear now while we are living, so that we can understand what God wants to teach us, what is the instruction from heaven, what is God's will, so that we cannot go wrong in this world, and then we will live our life more in harmony with the mandate of heaven. Тази небесна музика ние можем да чуем дори докато сме тук в този свят. И така ние ще разберем това, което Бог иска от нас. Ние ще разберем волята на Бог. И по този начин ние ще можем да живеем в по-голяма хармония тук на земята. Хармония, която ще направи нашия живот хармоничен не само с тази земя, но и с нивата над нея,
така наречения рай или небесата. Because that language is the language of God, that God, He Himself, is the Supreme Master who teach us, but He who resides within this being, within ourselves, very, very near, He is us, we are Him. Защото това слово, този език е всъщност езикът на Бог. И Бог, това е Всевишният Учител, това е Всевишният Господар на цялата Вселена. Но Той е много близо до нас, Той е вътре в нас. И ние се свързваме чрез това слово с Него, незабавно. In the Bible, it is stated that the Word was with God, and the Word is actually God. So when we hear this word, we know God, and we are here to show you, to remind you how to hear the words of God again, how to talk to Him directly, how to listen to His instruction and advice. В Библията се споменава, че Словото беше с Бог, Словото беше Бог. И ние сме тук за това, за да ви напомним, за да ви покажем как да се свържете отново с това Слово, как да слушате това Слово, как да слушате това, което Бог казва и как вие да комуникирате с Него, как да му говорите. Then we don't even need to pray to God anymore. God knows everything. And God will tell us how to take care of a particular problem or fulfill our particular request before we even ask. Тогава вие няма да има нужда да се молите повече, защото Бог ще знае всичко мигновено. И тогава, когато вие имате нужда от Неговата помощ, вие ще получите от Неговия съвет, вие ще го получите дори преди да сте поискали това. Because God is there all the time already. We have just forgotten how to contact Him. Защото Бог е винаги с нас, винаги, но ние просто сме се забравили как да контактуваме с Него. And of course, everything we try to show you, everything we remind you is free of charge now and forever, because we are brothers. We are in the same family, same Father. И разбира се, всичко това, което ние ще ви покажем, медитацията, всичките практики, които ние ще ви дадем, те са безплатни. Защо? Защото ние сме едно семейство, ние сме едно всъщност, ние сме брати и сестри. And that's the reason why we have to work for our own living, including myself. И това е причината, поради която ние всички трябва да издържаме себе си. Дори и аз трябва да издържам себе си финансово. So that we can discharge this duty freely and with love. За да можем да даваме този метод безплатно и с обич. Thank you very much for being so attentive. Благодаря ви за вниманието, за огромното внимание. God bless us. Бог да ви благослови. No scientific proof of reincarnation has ever been produced. Why do you teach it contrary to the Bible and human experience? Нямало е доказателство, научно доказателство за преражданията до сега. Защо вие говорите за прераждания противоположно с това, което е споменато в Библията и с човешкия опит? Scientific method cannot prove something that is abstract. That is for sure. They even cannot prove the existence of God. Научните методи не могат да докажат нещо, което е толкова абстрактно. Те не могат да докажат дори съществуването на Бог. If you rely on the science to show you God, you'll be disappointed. Ако вие разчитате на научните методи да ви покажат Бог, вие ще бъдете разочаровани. But there are many instances that you have read on the report, on the newspaper, on the television, that there are some people who are born with the knowledge of their past lives. Even they were as a child, 7 or 8 years old, they still remember where they have been in the previous lives, and they can point out their parents, their sister, and their relatives are still alive. And these kids have never been in those places and have never studied those strange languages, but they can remember. So how would you ask scientists to prove these things?
Но вие сте чели, може би, по вестници или списания или книги, че е имало много случаи, където деца са се раждали в различни семейства, спомняйки се за предишните си животи и без никаква логика те са могли да покажат тяхните предишни родители, тяхните предишни приятели, роднини, майки, бащи и дори къде са били живяли преди да се преродят в сегашния си живот. And the Bible has been translated, been censored, has been reprinted again and again for thousands of years. And I am not sure of its accuracy of the translation, and also I'm not sure how much it has been cut out. Освен това, би трябвало да знаете, може би, че Библията е била превеждана много пъти, тя е била цензурирана, също някои от оригиналните части от Библията са били оставени навън, са били премахнати. Затова не е сигурно, че всичко това, което пише в нея е абсолютната истина. But I remember in one instance somebody asked Jesus Christ, the Lord, whether he has been the reincarnation of Elias, of such and such past masters, and he kept silence. He did not say, no, there is no such thing as reincarnation. And I am alone, I have not been the reincarnation of such and such past masters. Но аз си спомням, че в Библията се споменава, че някой е питал Исус Христос дали той е бил прераждането на Илайша, на което Исус Христос отговорил с мълчание. Той не е казал, че това не е вярно. Той не е отрекал този въпрос. Той просто е замълчал. So I guess that the Lord has accepted that there are such thing as reincarnation of the great souls as well as ordinary souls. И предполагам, че заради това може да предположим, че Исус Христос, след като той не е отрекал този въпрос, той е приел, че възможността за прераждане, той не е казал, това не е вярно, не може да има прераждане, той е приел това. And to my spiritual knowledge, there are such thing as reincarnation, and you are free to accept my experience or to reject it. И според моето духовно знание, прераждането съществуват, но вие сте свободни да направите избора си и да го приемете или да не го приемате като факт. Как неутрализирате кармичната връзка, която създавате с учениците си? Master, how do you neutralize the karmic bonds which you create with your disciples? There is no bonds of any kind between so-called master and so-called disciples because we are both masters. There are only God within us. Такива кармични връзки не съществуват между така наречените ученици или учители, защото ние всички сме Бог. The God within you, the God within me are same and equal. Богът в мен, Богът във вас са еднакви и са равни. Thank you. Благодаря. I'm not here to make you my disciples. I'm here to remind you that you are the Supreme Master, that you are God. Аз не съм тук, за да ви правя ученици. Аз съм тук, за да ви напомня, че вие всички сте Всевишният Учител, че вие всички сте Бог. But because of system and the language in this world, if somebody tell you something, remind you something, you call him teacher. You can call me friend or you can call me sister. It's equal to me. Но поради традициите и на тази земя, когато някой ви напомни нещо или ви учи нещо, ние го наричаме учител. Вие можете да ме наричате ваша сестра или ваш приятел, както искате. Може ли всички в тази зала под ваше указание и ръководство да повлияем върху войната до границата ни за нейното бързо приключване? Master, could we in this hall, under your guidance, influence the war that is going on next to this border in Yugoslavia and Kosovo? Of course we can, and that's why we are here. That's why I go around Europe this time. The war is one of the reasons. Разбира се, че можем. Затова съм тук. Затова съм направил това турне в Европа. Войната е една от тези причини. Loving thought and positive thinking always make the atmosphere more bright and more positive, more loving.
Ако ние мислим с по-положително, ако ние излъчваме повече обич, ако ние живеем по-положителен живот, това винаги пречиства атмосферата и прави атмосферата около нас, дори политически, по-добра, по-положителна. And the more people who have the same thought, the better the influence. И колкото повече хора имат същите положителни мисли, толкова по-добро е влиянието. And the more concentrate that person is, the more influence. И колкото повече концентрирани са тези хора върху този положителен начин на мислене, толкова повече това ще повлияе. So actually, if we want to have more energetic influence upon something, upon some matter, we must ourselves gather this concentration force within us, concentrate on this God power within us first, and we must know how, and then we can direct that God force to influence the world. И ако искаме наистина да повлияем на положението в света, ние трябва да се концентрираме върху тази божествена сила вътре в нас. Трябва да концентрираме цялото си съзнание върху нея и така можем да повлияем в този свят, да подобрим този свят. And that's why I'm here to share with you the secret of how to find this God power again, so that you can influence. You give the world more positive influence whenever you want. И затова съм тук, за да ви покажа как да намерите тази божествена сила отново, как да я използвате, за да подобрите, за да повлияете положително на всичко това, което вие бихте искали да подобрите. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any one of our centers near you. Оценяваме присъствието ви в днешния епизод на Слова на мъдростта. Моля, бъдете с нас отново утре за заключението на "Изпълнете живота си с любов и чудеса". Следва технология на златната епоха, след важните новини. Моля, останете с Supreme Master Television. С благословията на небесата, нека всички същества на красивата ни планета съжителстват в мир, любов и щастие. We appreciate your presence for today's episode of Words of Wisdom. Please join us again tomorrow for the conclusion of Feel Life with Love and Wonder. Coming up next is Golden Age Technology, after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television. With heaven's blessings, may all beings on our beautiful planet coexist in peace, love, and happiness. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW